Марша тук. Без повече материали за компилации. Без повече материали за компилации. Без повече материали за компилации. Добре. Добре сме. Добре сме. Аз видях, че алфата седи и гледа. Така че седи и дебне за компилейшн. Аре, ама да убийте го, дебелия, бе! Дайте на Морганата, фак! Ах, педераста! След тази игра ще играе... ЛИФ СЪМ БЕ! ЛИФ СЪМ БЕ! Добре! Дай сега, дебелия! Той се самоуби! Той се самоуби, не му прощавайте! Накажи, аз съм добре! Не съм добре, убийте го, спасете ме! Моргана! Ще е преобладаващо. Преси. Да. Сега игра CS и един с SMG08 пропусна AWP. Много е неща си ни губих на края в груп. Дайте на Морганата! Дайте, аз съм тук! Аз съм танка! Франк ди танк! Давайте! Некой друг да дава кула. Дай черния! Дай те черния, право бе, уши! Това трябва да... Гост съм! Сега ще избим, Кой е дебел ви дърво? Ти си дебел. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color so police think. Дайте на Чернобил. Ето ви идва Чернобил. Браво е! Не! Как ти е клавиатурата между другото? Клавиатурата отвратително здрава. Просто не може да повярвате. Да, тя не е метална. Аз постоянно я удрям. Аз се счупвам от бой тази клавиатура. Значи искам да ви кажа, Razer, Black Widow, е дорако устойчива клавиатура. Razer, защото няма по-здрави клавиатури. Ръцете ми! Ма направи кол, че скачаш! Дай да бееме! Ето го, най-отпред! Най-отпред, точно където го искаме! Шот най-отпред довира най-лесно, дай му! Изядаме! Дайте на Моргана, гана! Черния! Лъжа! Бой по черния! Дай! Няма сила, която да го спаси тука! Няма сила, която... Не, помощ за черния! Има сила, която да го спаси! Биеме! Убиваме! Не му дайте! Не! Помощ! Отдържи мене! Оп, задавих се. Дайте на дебелата! Смъртване! В името на сатаната! Смъртване! Не, бягай, чукам, не! Дайте на черния! Имаме го! Бой, дай! Дълбоките дайвове, дълбоко им дайте, така както не са им давали никога, дайте на дебелия, браво бе, машири! Черния някакво прави, кулата е наша! Не му дайте, много сте дълбоко, не му дайте! Браво бе! Дайте на дебелата, пилвам, дайте на дамата, ето го тука! Дайте на кулата, дайте! Умира! Пази си гърло! Умира! Дайте на черния! На дебелия! Имам го! Браво бе, машини бе! Господа сте вие бе, господи! Господи! Дайте на черния! Лесен е като майка си! Дайте му! Може ли да кръщи на дебелия? Добре, искам... Някой друг да прави кове. Дайте на Сова! На Сова! Дайте на черния! Браво бе! Господи сте вие, господи! Дайте на кулата! Аз поквам дебелата! Това следва да слушиш българските коментатори на... Седи имаш ли?
Имам, аз не ги познавам. Ах, каква хубава вечер да си легна. Ах, каква хубава вечер да си легна. Пак вика то, бе. Пак ли, бе? Имам съседи, да, имам съседи. Тако тухат съседи. Е, Саши, бе, той е. Е, Саши. Да, предадам. Имам три решетки пред вратата, ако искат моля да се опитат да заповядат. Покуци нещастни. Време е... Да ти еба, майката тупа да ти еба, бе! Пак да се изнася, бе. Искате да играе някой друг танк ли? Rock solid. Така, руните, отивам да си спикавай, сега идвам. А, на... Бе, ти сериозно ли съм на когато се изпиках, бе? Сериозно ли съм на когато отивах да се изпикавам, бе? Ей! Калине, благодаря ти за съба! Благодаря ти за съба, Калине! Да си жив и здрав, добре дошъл в Държавна сигурност! Муа! Голяма цувка за теб, наистина благодаря! За с... Измили си ръцете преди да пратиш цувка? Не! По принцип, когато пикая, не си мия ръцете. Няма никакъв смисъл! Кура ми по принцип е по-чисто от ръцете ми. Няма абсолютно никакъв смисъл. Аз не си пикая на ръцете. И след като си сера, нали си бърша газа, то през хартията какво да е, нали пак, ама естествено, че се измия. Но освен ако не си опикая ръцете, и кенефа ми е чист, мия го на всеки два дена. О, е, бате, какви сте хе... О, Анито... Оф, да ви изсъхнат топките, да ви изсъхнат на всички, да ви изсъхнат. Как може сте такива хейтери, бе? Че няма да знаят бате кой ги е родил, няма да знаят думичка, няма да могат да се кажат народния език. Гледай, бе, не може да си оцелиш куката, бе. Който е учил да играеш легенди, бе, който е учил да играеш легенди, бе, който... Да ви умрат децата, бе, да ви умрат селски, да ви умрат на метадон, да ви умрат. Спирам стрима. Пресли, една с големи цици донетнаха 5000 евро. Си взех лаптоп HP и лигата вървеш ли? Ли си на пати, Лисай, от тута, бе! Умри на шивари тежки наркотици! Отивам да ям, защото ще ми затворят топлата кухня в билата, няма да има какво вечерям. Благодаря ви, че се включихте на днешния стрим. Освен да компилейшена, няма компилейшън. Няма. И ние благодарим за днешния стрим. Изобщо няма да има ДНС, тия викани. Прегракнах. Не знам дали ми чувате гласа как драска, обаче. Аз си го усещам много сериозно. Мога да се да и да говоря така. Е, да, обаче мога да се да и да говоря така и нали, вече това вече е. Присъм също.